І Борислав Жасков отново със силна топка напред, и Велин Лиев там се пробва да се прибори. Спорва се сега, води топката по възможност за контратака. Михаил Алев, Евелин Лиев. Евелин Лиев, добра настрелка, добра настрелка. Се шути 1-0 за Берое. 1-0 за Берое, голмайстор Евелин Лиев. Чудесно положение като контратака. Още в четвъртата минута Берое открива резултата. Михаил Алев получи една топка в